Понася се, като свири се, понася се. Дръпне се да вие час свира, бе. Само ти сърце Като ме сърце безпомощно, сърце бати, не дей да страдаш, не дей да плачеш, не дей да пълниш със сълзи очите, не се измъквай, не се подобай, заради една. Не давай, чакай. Не давай да го бутнеш, чакай, дис. Тя свършва се. Давай спи. Ти е мишката.